Това е началото на рубриката ни и по-скоро предаването в предаването за медиите самокритично. Пък иначе вие слушате Дарик Радио и кой говори в четвъртък 13 октомври. Вече близо 8 месеца, по-голямата част от света е във война, истинска, с много жертви, разрушения, заличени съдби, унищожено бъдеще, война, която се води на много фронтове. Бойния, политическия, дипломатическия, пропагандния, медийния. Война, в която участват армия, цивилни граждани, политици и журналисти. Всички ние го знаем това много добре. Всъщност от Първата световна война насам журналистите не са просто свидетели на бойните действия, а действителни участници в тях. В студиото на За медиите самокритично вече са колегите журналистът Георги Тотев, от дясната ми страна за тези, които гледат видеоизлучването ни в социалните мрежи, в канала на Дарик в YouTube, и фоторепортерът Георги Кожухаров, които са били на много такива горещи точки. Не знам точно на колко, те ще ни разкажат. Здравейте, момчета. Привет. Много подходящо те ще да бъде да направим тази среща на Гергьовден, според мен, защото тук стана само една дропсерна липса на масата. Но за миналия закъсняхме, за следващия сме подранили, така че добре дошли. Формалният повод да ви поканим е, че през 2015 мисля сте били и сте отразявали събитията в Донецк и към днешна дата може да правим някакви сравнения, но всъщност вие и вашата работа сте достатъчно интересни и ви уверявам, че дори да нямаше информационен повод, пак щяхме да се видим тук. Представете се накратко за слушателите ми, моля ви, ще ви наричам на фамилия, може би, защото така е по-лесно. Георги Тотев от дясната ми страна. Георги Тотев се казвам, завършил съм политически науки, с журналистика се занимавам. Всъщност от първото ми журналистическо пътуване в гореща точка беше в Сирия през 2013 година, така че мога да кажа, че официално с журналистика се занимавам от тогава. Че ти спомена за Украйна, на практика съм бил в Украйна 3 пъти до този момент като журналист. За първи път през 2014 година по време на референдума в Крим. На референдума, да. Да. 2015 година с колегата Кожухаров, където успяхме да отразим събитията в началото, в първата част на годината в Донецк и въобще в Донбас. И за последно успяхме да отидем в Украйна и да снимаме през април тази година. Пак с него? Пак с него, да. Тоест имате прясна така, сравнително прясна информация след началото на войната? Сравнително прясна, то не знам дали може да се каже, тъй като ситуацията е доста динамична. Георги Кожухаров. Аз съм фотожурналист за Дневник и за Капитал. От 17 годишен работя за тези медии, като моето първият сблъсък с военната фотожурналистика беше в Алепо, Сирия през 2013, през края на 2012 година. 2012 края, да. Да, когато всъщност бяха най-ожесточените битки за град Алепо. Това беше и първия ми така самостоятелен проект, който не е обвързан с някоя медия. И след това заедно с колегата бяхме заедно в Донецк. След това, след падането на след освобождаването на Рака от Ислямска държава през 2017, след това аз направих един проект за остров Сокотра в Йемен. Много сериозен проект. След това обикалял съм цяла Северна Америка по панамериканската магистрала и така едно от последните ни проекти, свързани с военната журналистика, беше през април месец, когато направихме записки от Украйна, които са специално... Което бяха за Дневник. Специален проект за Дневник, да. Това са 9 така доста сериозни епизода, описващи ситуацията на място. Много интересно ми беше да ги гледам, тогава да ги разглеждам, а и да ги чета. И нямах никаква представа, че ще се видим няколко месеца по-късно, което е така. Много се радвам, че го направихме. Вие всъщност, като казвате, че работите за Дневник, Капитал или някои други медии, да поясним, че вие сте фриленсъри на свободна практика, нали? Правилно? Аз съм на свободна практика, да. Аз съм щатен фотограф за Дневник и за Капитал, но когато става въпрос за такива доста специфични проекти, в повечето случаи ги разработваме като фриланс проекти. Работейки не само за Дневник Капитал, също така за телевизии, за чужди медии
Как работи фриленса в България? Как работят журналисти на свободна практика? Вие се опитвате да продавате работата си на различни издания и от това зависи дали ще има с какво да си платите сметките в края на месеца. Точно, всъщност това е най-основното, което трябва да знаят слушателите. Иначе е много трудно да продадеш при тази конкуренция, която има особено световен мащаб, такива световни събития. Как се оправяте по този начин? Жоро, може фриленса в България работи доста особено пък в сферата, в която ние работим. Репортерството. Да, и то военни конфликти. То такъв фриленс пазар, ако може да го наречем пазар, не съществува в България. Ако някой иска да вземе снимки или репортажи от някъде, може просто да си купи от някоя агенция. Да, и по-голяма част от медиите правят именно това. Така че трудно работи, необходимо е, примерно в моя случай, признавам, необходимо е да се работи и по комерциални проекти. Нали, снимаме и комерциални проекти, да. За да може да поддържаме, ние си имаме организация, казва Селен Столен, за да може да поддържаме, някой път се налага и по комерциални проекти да работим. То няма нищо лошо в това. Да. Аз не го казвам като лошо. Просто... И слава Богу да няма с какво да си изхранваме военните журналисти, защото още по-добре за света. Въпреки че аз очаквах преди години, че така ще понамалее местата, където може да се упражнява нашия занаят, но то пък се оказа, че става точно обратното. Няма да намалее. Според мен ти каза как се справяме с конкуренцията и как успяваме да продаваме материалите си. Ние в България нямаме конкуренция. В България нямате, имате агенции, има агенции, които ви конкурират, реално световни агенции, които медиите купуват. Да, така е, но например специално за Украйна ние във всичките епизоди, всичките ни материали наблягахме връзката на България с случващото се, което реално в другите агенции не могат да бъде намерено. Тук вече е въпрос, да поясним и на слушателите, въпрос на прозорливост и професионализъм на медията, която ви възлага или ви купува репортажите, че това ще бъде много по-интересно от останалото, което получават всички останали. Аз съм доста щастлив, защото специално на места, които сме работили, след това дори не съм виждал историите, които ние сме разказвали, а те са били доста интересни, така че аз мисля, че ние успяваме да намерим наистина... Създавате уникално съдържание, което никой друг го няма. Това е всъщност. Със сигурност ще бъде много интересно на всички, които ни слушат в момента. Как работите, понеже ние сме се концентрирали само върху работата ви на такива горещи точки днес, макар че можем и за друго да си говорим. Как работите там? Сътрудничате си с други колеги или сами заедно и по-отделно в групи или работите? Такива неща, които са от кухнята, които може да ни разкажете с местните общуватели, до каква степен, откъде получавате информация? Да, на подобни места е задължително, просто няма начин да не се работи с местни хора. Като под местни хора това значи фиксъри или пък стрингъри, преводачи, шофьори. Това са колеги, фиксъри и стрингъри, това са колеги? Това са колеги, които имат опит на съответното място, имат добри контакти, съответно винаги пътувайки на подобни места поддържаме връзки с колеги, журналисти, следим Twitter канали, изпускам ли нещо. На практика, отивайки на едно подобно място в военна зона, екипа, с който работим, е доста по-голям от нас двамата. Нали, съответно, примерно при последния проект в Украйна имаше си екип тук в България, който доста сериозно ни подкрепеше и ни помагаше. То няма как по друг начин да стане. Има и по другия начин, но е доста по-трудно. Не, да знаете, че няма. Много е сложно. През годините и по двата начина сме работили, да. Аз мисля, че работата с местните е най-важното. В смисъл, няма как да не се работи с местните и общо взето, да, фиксъра, който е всъщност човек, който знае езика, има превоз, има някаква връзка с военните и може по някакъв начин да даде съвети доколко е рисковано да се ходи на едно място и по някакъв начин евентуално да помогне с осигуряването на достъп до дадена зона, която е... Човек е с връзките, както се казва. Местният човек, който може да отваря врати, които вие не може да отворите. Те са платени в повечето случаи и получават немалко заплащане.
Да, така е. Даже да не кажа, че на мен не ми се е случвало да няма платен. Не си спомням, но така, освен някой на добра воля, просто в момента в някаква ситуация да ти помогне, иначе хората чакат пари за това. Те отварят, даже преди години беше възникнала дискусия, че на практика фиксерите често са по-добре платени. Да, точно така е. Освен това те работят с няколко екипа поне. Да, но някой път пък и те вършат по-голямата част от работата. Да, точно така. Например, сега за последния ни проект в Украйна, ние през по-голямата част работихме... През април, за него. Да, през април. През по-голямата част работихме без фиксер, без човек, който да бъде един вид локал продюсър, тъй като имахме няколко епизода, например, от Киев, където не е нужно специална организация за човек да отиде там и да снима. Още повече, вие сте били вече два пъти там, нали така, преди? Това ви беше третия път. Така, аз съм бил 3 пъти. Това ми беше трети път, и той е бил 3 пъти. Да, значи имате идея какво се случва. Да, и реално използвахме такъв локал продюсер, който да ни помогне само за по-специфичните епизоди, които вече са в Бородянка, Буча и тези силно чувствителни места. Да, а как се подготвяте за такава мисия, за такава операция? Само секунда, преди ми отговорите. Едни реклами, току-що Милена Йовчева ми каза и след това продължаваме. Вие слушате Българското национално Дарик Радио. Дарик. Екотермал. 30 години лидер на българския пазар. Производител на електрически котли и колекторни кутии, отоплителни инсталации, климатизация, слънчеви инсталации и термопомпи. Интелигентни решения за отопление и топла вода с надежден сервис. Телефон 0888 099 278. Екотермал. Топлината прави дома. Ние топлината. Наслади се на някой от най-емоционалните мелодии с вълшебните гласове на Il Divo. Супер успешната класическа кросовър група в един дългоочакван концерт, изпълнен с златните световни хитове на всички времена. Il Divo, 22 октомври, зала 1 на НДК. Билети от OMV и мрежата на Ивентим. Синджента. Експертите в семена представят в Царевица иновации в ранното ФАО. Дайте си супер сила за добиви с SC Памплона ФАО 260. Покорителят на високите добиви. Спектрал ФАО 300. Нова генетика за още по-добра стабилност. SC 3120 ФАО 330. Бърз старт и качество на зърното. Поръчайте на време и вземете 10 лева бонус за всяка торба, заявена до 23 декември 2022. Синджента семена. Качество в ръцете ти. Скъпи сънародници, казвам С, защото не мога да казвам Т. Сигурно се познаваме. Шкумбата съм. И ви каня на мега спектакъла Луд за отвързване с участието на артисти от цял свят. НДК, зала 1, 27 октомври, 19:30. Ей, ако Земята е лудницата на Вселената, то България е нейния изолатор. Билети НДК и Ивентим с любезното съдействие на Paradise Place. Официален медиа партньор Дарик Радио. Дарик. За медиите само критично. Този път не говорим за медиите само критично. Позволяваме си да разкажем неща от кухнята на фронтовата или на военната журналистика, колкото и рядко да е срещана тя у нас. При мен са Георги Тотев, репортер и журналист, и Георги Кожухаров, фоторепортер и фотожурналист. Двамата са обиколили много горещи точки по света и стигнахме до там да ни разкажат как се подготвят за такава мисия. Жоро Кожухаров може би трябва да почне този път, да ви редуваме. Да си призная, първото ми ходене в Алеп през 2012. Само да кажа, че ти си един от малкото български журналисти, които слагат ударението много правилно. Алеп. Благодаря. Да си призная, отидах безкрайно неподготвен, смисъл без никакви материали за първа помощ, без бронежилетка, без каска. Това използването на бронежилетка и каска в наистина военна обстановка за мен е спорно доколко трябва въобще да носи
евентуално журналиста или да не носи. Това си е съвсем има отделна опасност тема. и от двете страни воюващи да те помислят за някакво... И другото е, че много по-бързо се тича, когато си без това нещо. Но, например, сега може да споделим за последното ни ходене в Украйна, където се постарахме да бъдем така на доста по-високо ниво от гледна точка на подготовка. Аз мога да кажа успяхме тук, благодарение на фондация BG Press Photo, бързо да се сформира много добър курс по показване на първа помощ от специализиран лекар, който има много голям опит в работа в военна обстановка. Така че благодарение на BG Press Photo това нещо се случи и аз лично получих изключително ценна тренировка по оказване на първа помощ. Големите агенции го правят за всичките си журналисти, които и то на всеки, мисля, че 6 месеца. На всеки 6 месеца, да. Това, между другото, не знам, трябва да се въведе и в България. Не само за журналисти, които ходят във военни зони, сега в момента са малко повече от преди, но такива неща, тези умения се налагат да се използват дори на един протест тук в включително там обучават и за работа с дефибрилатори, с разни такива неща, които човек трябва да знае в такава ситуация. Да. Успяхме бързо да осигурим 2 замени за колегата бронежилетки, които са такива, каквито трябва да бъдат. Не полицейски, не за охранители от СОТ, а истински военни бронежилетки, които наистина биха свършили работа в една реална ситуация. И реално може после колегата да разкаже и за цялата документация, която трябва да се придвижи. Да. Това е много важен етап. Да, обикновено, човек, отивайки на такова място, трябва да бъде акредитиран от някоя медия. На място съответно също трябва да има всичките разрешителни. В случая с Украйна те идват от Министерството на вътрешните работи на Украйна и от Министерството на отбраната. Сега много зависи от конфликт на конфликт, кой какво разрешение ще ти даде и докъде можеш да стигнеш с него и какво можеш да правиш. Но подготовката, аз само ще допълня, че подготовката за всеки един такъв проект е свързана и с страшно много ресърч предварителен. Често изглеждаме абсолютно всички материали, които са излезли по медиите. Готвихме миналата година в края началото на тази един проект за Афганистан, който обаче, за съжаление, все още не сме реализирали. Там буквално седнахме и изгледахме и изчетахме всичко, което е излязло по големите медии, след като талибаните се върнаха на власт. Свързано и с ресърч, чисто за историята на дадената държава или регион, с ресърч само да преведем проучване. Да, проучване. Да, съжалявам. нормално е да използваме хората, които живеят на това място, тъй като често местата, където се случват конфликти, са с много разнородно етническо население, често може да е някаква племенна структура, с която човек трябва също предварително да е добре запознат. Нека да кажем нещо друго. Вие не сте ситуационни репортери, журналисти, вие сте подготвяте да правите репортажи, които са не само да отразявате самия конфликт, а да разказвате истории, защото това е всъщност, как да кажа, това е черешката на тортата в този тип журналистика. Има хора, колеги, които отиват и снимат битки, снимат сражения, снимат жертви много, всичкото това нещо. Или събитийни неща, да. Вие се опитвате и го правите много успешно, според мен, да разказвате истории с репортажите си, което всъщност, според мен, е така наистина върха в този тип журналистика и наистина поздравявам за това, което правите. Ние, отивайки на дадено място, винаги тръгваме с поне 5 истории, които сме ги намерили предварително. Точно и знаем, че трябва да ги разкажем. Вече когато отидем на място, те от 5 стават 10 или 15, но никога не сме тръгвали някъде без да има поне 5 теми, 5 истории. Само защото там се стреля и умират хора. Да. Това е, да. Как финансирате всички тия пътувания и тези командировки? Те са и продължителни, предполагам, изискват сериозно финансиране? Да. Продължителни, мисля, че средно са между 2 седмици и 1 месец. Не е малко. Като материала, по който ги финансираме, обикновено е с лични средства, така че да можем да си позволим да сме максимално независими. Вие инвестирате? Да. И очаквате след това от това, което продадете, да ви се върне инвестицията и евентуално нещо да ви остане. Да. И
сега и благодарение на чисто комерциалната работа, която вършим. Откъдето всъщност изкарвате основните си приходи, доколкото разбирам. Да, и комерциалната работа захранва голяма част от тези пък, да ги наречем, по-сериозни проекти. Да, това е начинът. Защото иначе ако трябва да търсите финансиране от някъде, от частни компании или от медия или от някаква програма, първо става много по-бавно, второ не сте толкова независими, колкото може да бъдете в момента. И се съобразяваш с евентуално желанията на точно хората, така, които ще дадат пари това нещо. Не сте толкова независими. Да. Вие от тук нататък решавате какво съдържание да Общо не позволяваме никой да ни диктува какво да правим. Много се радвам, че се запознахме. Благодаря на Мария Черешева, че ни свърза. Кажете сега как се оправят, да речем, с комуникациите на място. Защото в такива моменти, на такива места много трудно, понякога много често се случва да няма мобилна връзка, да няма интернет. Вие не предавате всеки ден, но въпреки това трябва да ги ползвате, защото това е голяма част от работата. Как се оправят с комуникациите? Аз тук съм си го булетнал. И обикновено в днешно време, дори в райони с активен конфликт, има комуникации. Сега в Украйна е така. В Украйна навсякъде комуникациите си работят. На практика за 9-ти епизод от нашата поредица аз успях да стигна до град Харков. И то с влак, който се оказа, че не е спирал от началото на войната и се движеше на места с над 150 км в час. В града си имаше ток постоянно, имаше си мобилна мрежа, така че примерно в случая с Украйна, предвид, че това беше едно от местата, може би единственото място всъщност, което си беше активна фронтова линия, до която стигна нашия проект, дори там си имаше всякакви комуникации. Но пък от друга страна, нали, се сещаме колко е рисковано това да се качиш на влак, който се движи с 150 км в час или дори с 20 км в час на място, което наистина е активна фронтова линия и този влак всеки момент може да стане мишена. Да, имаше от февруари месец до сега, нали, вече историята помни случаи на бомбардирани гари. Да. Аз се сещам само, като говорим за комуникации, за Алепо през 2012, когато наистина комуникации нямаше. И единственият начин човек да изпрати снимка беше от покрива на едно училище, което се ползва от покрива на училището, където има, всъщност училището се ползва като база на така наречените тогава бунтовници, ФСА, и реално този покрив беше покриван от снайперисти от армията на Асад. И реално човек, за да иска да изпрати един кадър, защото той един кадър може да прати, защото е много бавна връзката, човек си слага по две бронежилетки, каски целия, лази, нали, като се качи на покрива, лази през едно парапетче връзката. И отива там до едно място, където се знае, че има някаква връзка, отива там, чака да прати кадъра, след това лазийки се прибира. Нали, и такива методи за осъществяване на комуникация се ползват, но това е големите агенции и журналистите, които отиват там с много сериозен гръб и финансиране, естествено ползват сателитни телефони, където вече комуникацията не е никакъв проблем. Имаш интернет, имаш всичко, няма проблем, но вие не сте. Вие сте фриленс. Така че вие трябва да се обзавате с други правила. Дай Боже да може да си ги позволите да си ги купите тези комуникационни средства и да сте независими. И най-вече ви пожелавам да не се налага да отразявате много често, да се занимавате с други проекти. Но пък такава е ситуацията в момента. Страх ли ви е на такива места, Жоро Тотев? Страх не, и в интерес на истината, страх не мога да кажа всъщност. В интерес на истината, когато започнах се занимавам с това и моето първо пътуване всъщност беше в Сирия, на практика аз смея да кажа, че чисто младежки не осъзнавах напълно рисковете. В последствие, покрай един друг проект в Северна Африка, покрай който имаше информация, че ще ни отвлекат, ако влезем в съответната държава. Коя беше държавата? Либия. Да, добре. Тогава вече си дадах сметка, че на практика трябва да бъда много по-внимателен в решенията, които взимам и в изборите, които правя. Но за да се върна обратно, страх не мога да кажа, но на моменти притеснение. Има една особеност.
там на място, на терен, адреналинът държи и след това може би човек, като се поуспокои малко, тогава има лек посттравматичен стрес при някой по-тежък. Аз не мисля, че вие сте го изживявали по този начин. Аз лично нямам никакъв посттравматичен стрес. Страха, аз също като колегата в първия си проект в Алепо бях доста смел. В смисъл, прекалено смел, но когато се стигна до момента, в който всички стрелят наистина по теб и ти тичаш по едни улици и аз тогава тичах, паднах на земята, се пребих, улицата беше покривана и от снайперисти и в същото време ни обстрелваха и с гранатомети и бунтовниците, които бяха около мене, като видяха, че съм спаднал, нали, на земята, единия се върна да ме изтегли, но започнаха да казват, нали, Аллах Акбар. Имаха предвид, че в този момент Аллах ме е спасил. Точно така. Тогава вече си дадах сметка, че наистина човек абсолютно може да се стигне до най-лошото. Слава Богу, от тогава до сега не сме имали толкова тежки моменти, въпреки че през 2015 мисля, че пак така не съвсем обмислено се озовахме в посредата на много тежка битка, където абсолютно никой не беше предположил, че може да има журналисти. Да, точно в Донецк. И самите войници просто ни погледнаха и казаха: вие подяволите, какво правите тук? Смисъл, вие нормални ли сте? Знаете ли какво се случва в момента? Ние наистина не знаехме тогава. Тогава беше грешка, която направихме. Слава Богу, всичко се размина добре. Колко езика говорите? И с колко езика работите? Айде да не колко езика говорите? Аз с плюс родния 4 езика се оправям. Кои? Френски, английски, руски. Добре. Украински не понаучихте ли малко? Украински... Аз лично започнах вече повече да разбирам отпреди, тъй като трябва да призная, че за първи път, като отидах в Украйна, ми беше доста трудно да разбирам украинския, който да кажа за слушателите, че е доста по-различен от руския език. Да, но пък е много приятен език, аз го харесвам. Да, и разбираеме. Човек като слуша, започва да хваща. Жоро Кожухаров? Аз, за съжаление, само 2, български и английски, но естествено, колкото повече време се прекарва, например, в руско говоряща страна, мисля, че успявам да разбера доста неща, но за жалост недостатъчно, за да мога, например, да направя едно пълноценно интервю, например. Или... Много интересен разговор имахме в началото на предаването. Днес беше тук едно момче, Алекс Тоцки, който е беженец от Русия, предполагам сте чували за него, на когото му е отказано беженец от войната от Русия, на когото му е отказано убежище в България с мотив, че е много демократична държава Русия. Това е официален отговор от Държавната агенция за беженците. Както и да е, с него водихме последния начин комуникацията. Аз говоря на български, той ми отговаря на английски, без да му превежда преводачката, нашата колега Елина Стоянова, тя всъщност превежда неговия отговор на слушателите. Той разбира всичко, без да знае български език. Почти нямаше нужда от превод на въпросите, но той отговаряше на английски, а тя превеждаше от английски на български. Но такива неща се случват, особено пък на терен, много често. Абсолютно, да. Слава Богу, вече Google Translate работи дори с говор и в някоя много можеш да специфична ситуация човек може да се оправи. И ръцете служат много добре в такива моменти и жестове, мимики и всичко това показва. Им чувство, че тогава хората не им чувство, сигурен съм, сенситивността им е доста по-силна и може да се разберете. Ти искаш да кажеш нещо, те прекъснах според мен или забрави вече за какво става дума? Забравих. Кажете ми какви истории разказвате, т.е. разкажете на слушателите, аз ги разгледах част от тях. Например, последния ви цикъл от Украйна, какви бяха историите, които разказахте? Последният цикъл събира общо 9 истории, като започва от Варшава, столицата на Полша, където в момента, в който ние бяхме през април месец, имаше концентрация на страшно много бежанци. Полша е една от държавите, която е приела мисля, че най-голям брой бежанци. Мисля, че това е държавата, която е приела най-голям брой, да. Първата ни история беше от Варшава, след това проследихме пътя на хора, които са решили да се върнат от Полша в Украйна, в Киев,
като в нощния влак снимахме една девойка за втория епизод. Да, доста фотогенично точно във влака, който се превърна в знаков символ на войната с тези всички кадри на хора, бягащи от войната във влак, кадрите на претъпканите гари. Изпращачите. Да, и той самия влак е така доста фотогенично, много филмово. Да, точно така е. И продължихме с истории от Киев, показвайки как всъщност най-големия град в източна Европа е останал с население може би около 50% от колкото е било преди войната. Успяхме да се срещнем с кмета на Киев, Виталий Кличко. Продължихме с градовете, които бяха подложени на където се водеха тежки сражения в околията на Киев, градове като Буча, която стана печално известна с масовите гробове и масовите убийства преди това, включително на цивилни хора. Много. Бяхме в Бородянка. Тук също печално известна. Също печално известна. Трябва да кажем, че от северната част на Киев няма град, който за съжаление да не стана печално известен през последните месеци. Но това, когато вие сте били, времето в което вие сте били, предшества времето, в което бяха тежките сражения там. Нали така беше или вече бяха минали? Не, бяха минали тежките сражения, тъкмо руската армия се беше изтеглила обратно на север. Месец, да. И единствено се засякахме, така да кажем, с руската армия в Харков. Където по това време града беше заобиколен все още от руската армия, някъде може би на 70-80%. Беше обкръжен. Беше обкръжен. Аз всъщност се сетих какво ще да кажа, тъй като предишният ти въпрос беше за страха. Знаеш ли за мен какво винаги е било много бих се страхувал, ако ми се случи. И се страхувам да ми се случи. Да нямам изход. Защото винаги, когато работим на такова място, гледаме да имаме откъде да се изтеглим, ако нещо лошо тръгне да става. И ако тази възможност я няма, това за мен е много страшно. Ама това е екзистенциален човешки страх, по принцип. Явно при мен така си. Аз искам само да кажа за една от които заснехме. Тя беше супер случайно я намерихме. Ние търсихме друг тип история, но я намерихме в бара. В един бар, те работеха много малко барове, има вечерен час. За Киев говориш? Да, за Киев. Отварят в 4, затварят в 7, нещо е такова, но и примерно 2 бара работят в Киев. За късмет един от баровете беше до нашата квартира, която бяхме наели. И всъщност там разбрахме, че ще има политическо стендъп комеди на млади хора, които да се позабавляват, да се съберат в бара, да пинат и да имат тези комедианти, които ще разказват ще правят стендъп комеди на политическа тема. И на мен тази история, тя не е много величествена и героична и трогателна, но беше много различна, тъй като те се самоиронизираха, освен че описваха по един такъв начин цялата ситуация, но се и самоиронизираха самите себе си, което беше според мен един много интересен поглед на това как наистина младите хора гледат над случващото се, защото вие може да си представите в Киев, един толкова модерен град, предната вечер си IT специалист, който работи за гигантска компания или анимира в момента някоя от топ заглавията в PC гейминга. Да. На следващия ден взимаш калашник и едната от стендъп комедианките каза: аз седа и гледам през прозореца едно момче с електрическа тротинетка, отива към блокпоста, пушейки айкос и на рамото му калашник и си казвам: леле, какъв прогрес. Тази история така беше много различна. Важно да могат да се шегуват в този момент хората и така да си създават настроение, друг тип настроение, положително. Много тежък въпрос ще ви дам, т.е. труден, но се надявам да ми отговорите, понеже сме към края. Като хора, които сте посетили вече Украйна и съм сигурен, че ще следите събитията там с интерес. Ще успее ли Украйна да се пребори? Ще успее ли да спечели? Аз нямам отговор на този въпрос. Аз ако можех да отговоря на този въпрос, сигурно нямаше дори да работя като журналист и да ходя като журналист в Украйна.
Ще видим. Не знам. Интересно, че ако човек продължава да следи руския наратив и междувременно следи и наратива от нашата страна на... Не знам дали... От нашата територия. Да. От нашата територия той може да абсолютно тотално противоположни впечатления, нали, да добие за това, което се случва. Така че кой ще победи в тази война? Аз въобще нямам никаква представа и друго, по-важен въпрос според мен е дали в такава война с толкова много жертви, дали накрая въобще има победител. Дали може да има победител? Говориш морално или? Морално, чисто като травмата, която става след такова едно събитие, това е нещо, което ще се лекува десетилетия напред, поколения напред, ще го носят в себе си, така че който и да наделее в тази битка, на каква цена ще е това нещо? Жоро Кожухаров. Аз тук бих казал една мисъл, която изписахме на края на нашия късометражен филм от Рака, който се казва Дневници от Руджава. Тогава на края на филма използвахме един цитат, мисля, че беше на Плато. Да. Само мъртвите виждат края на войната. Така завършихме филма си от Рака, която беше освободена от ислямска държава, но ние като отидахме, бяхме и двамата на мнение, че това е един паметник на войната, защото този град просто беше... Аз толкова сюрреалистично нещо не бях виждал. Просто такава развалина, че дори на филм не е пресъздавано толкова голям мащаб. Имаш предвид художествен филм? Да, имам предвид. Дори на игрален филм не съм виждал такова нещо. Представете си 300-хиляден град, който беше абсолютно сринат с... Нямаше нито една сграда останала цяла в този град. Там, и в същото време се говореше, че този град е току-що освободен, което само по себе си е малко така звучи... Освободени от постройките си и от жителите. Освободен, да, и от жителите си. Ние си говорихме, че може би градът трябва да остане така, за да може да бъде паметник, абсолютно паметник. Това беше нещо страшно. И за жалост, влизайки в Бородянка, когато за първи път влизахме с кола към Бородянка, отново от едната страна развалени, от другата страна развалени и бяхме много шокирани, че това нещо и там изглежда почти по същия начин. Още по-голям е шока, че това се случва в 21 век в Европа, почти в центъра на Европа. Но такава е действителността. Благодаря много, момчета. Поздравявам ви за това, което правите и пожелавам по-малко горещи точки и повече по-приятни неща за отразяване. Дори ако искате и във военната стилистика може да го правите. Аз благодаря, за мен беше огромно удоволствие да си... Много благодаря. За мен също и предполагам и за слушателите, надявам се много. Георги Тотев, репортер и журналист, Георги Кожухаров, фоторепортер и двамата фронтови журналисти. Ние продължаваме точно след малко с рубриката на Руми Червенкова из медиите по света.